Здравейте! Днес се занимаваме в букварчето за първи клас София. И тя сега ще ви прочете. Днешният урок какъв е? Какво е разказчето в днешния урок? Хайде, София, давай! Зимен излет. Зима е... Аз... Тате и мама сме на излет. Аз, май е доста студено. Студена. Студена. Тази зима тате да зори. Дори езерото е замръзнало. Мама не, изпусна тук една. Репликата за аз. Какво казва? Това го изпусна. Аз да седнем за минутка, мамо. Не стойте на едно място, за да не замръзнете. Браво, точно така. И сега последното изречение. Студено е, но с мама и тате ми е мило и радостно. Браво на София! Страхотно го прочете, отлично се справи с това разказче. Хайде, кажи чао на нашите приятели, помагам. Чао! Чао, чао!